такива вместо запаса да, да, да. Кос. И напрягвате междан музей, платихме на ние. С него работим, обаче историята отзад се поведи. Аз съм на мъркочи, а на копче. Това е на седмица никак е свърна. Това на шифра и ничас на събрение. Да, не може. Това цяло нещо, което работи при едно събрение. Прави си ги, Ники, ръкавите. Отгоре ли са слагат ръкавите? Не. Отгоре, според мен е по-добре. Тъж добре са? Снимам, да. Супер си. Така ми дешна цигара, ще направим пушим добре. Докъде е моето?